Предлагаме завършени апартаменти директно от строителя в модерна жилищна сграда, разположена в зона Д на Меден рудник, Борова гора, един от най-търсените и развиващи се райони на Бургас. Сградата е въведена в експлоатация с Акт 16 и предоставя комфорт, сигурност и отлични условия, както за живеене, така и за инвестиция. Сградата разполага с удобен асансьор и предлага просторни панорамни гледки, включително и към морето. Изпълнена е луксозно и съвременно, като в същото време не се дължи такса поддръжка. Локацията е изключително практична, в близост са спирки на градския транспорт, училище, детска градина и основни пътни артерии. За удобство на бъдещите собственици е осигурена и възможност за паркомясто. Жилищата са част от ново строителство с високи стандарти. Апартаментите са подходящи за семейства, които търсят спокоен район с удобства, за млади купувачи, които желаят готов за нанасяне дом. Осигуряваме покупка директно от строителя, без комисионна, както и пълно съдействие при кредитиране с възможност за индивидуални условия. Свържете се с нас, за да получите актуална информация за свободните апартаменти, условията и запазване на оглед. Сградите на Зарков 78 се изпълняват по висок стандарт, като целият процес на строителството е извършен под наш пълен контрол. Разполагаме със собствена механизация и дългогодишни работници, които осигуряват прецизно изпълнение на всички наши обекти. Опитните ни технически ръководители следят всеки етап от строителството, детайл, който нашите купувачи високо оценяват. Най-важната стъпка – да ви поканим на неангажираща лична среща, на която ще ви запознаем с проекта, качеството и свободните апартаменти. Свържете се с нас, за да направите своя избор.